Телевизия Европа, свободна зона. А кой съм аз? Аз съм Георги Коритаров, разбира се. Но може да мислите за мен като за огън, както се мислеше за Людмила Живкова на времето, защото главата ми най-малкото се възпламени от огъня на мислите, разпалени от финала на разговора, който проведохме с Калин Терзийски преди новините. Този огън на моите мисли пламти и, отвеждайки ме към заглавието на темата, която иначе много оригинално съм формулирал, към светли и бъднини върви, защото предстои празника на буквите, тези светли бъднини всъщност крият зад смислите си надбягване с времето. Изкривените образи на случващото се и виждането в реалното време, тук и сега, и образа, който би възникнал, само че не в актуалните участници в дадено събитие, а поколения по-късно. Светлите бъднини, към които върви възродения народ, всъщност са бъднините, символ на времето, когато следващите поколения вече ще имат изчистените от предразсъдъци и натовареност очи, за да видят всъщност кой е вървял по пътя към бъднините, т.е. към тях. Това разсъждение го правя, за да започнем разговора с Калин. Наистина от там, където свършихме, той каза саможертвата на Ботев, Ботевите четници, защо той не е избрал, хайде, безсмъртие няма как да избере, но един продължителен, спокоен живот, вместо това е предпочел революцията, емоцията и ранната смърт в младежки години. Само че, Калине, как си е отишъл Ботев от този живот, когато е видял в очите предателството? Когато е видял в очите безсмислието да се подарява една свобода, откъдето е видял в очите свободата като илюзия? Ти говориш за тази хипотеза, че той е убит от някои от неговите четници. Не, само за това. Защото истинското предателство е, примерно в това, че само един учител от едно селце, което са преминали, се е включил към чената. А той е влезал в България, за да дигне хиляди хора. Това и говоря. Никой не се е присъединил към между него. Между другото, убийството от съчетник и съмишленик за българския морал не е новина. Да. Но говорим за това предателство. Той е видял в очите страха на другите. Край на краищата на никого не му се умира и никой не е готов да си изостави живота и поминъка, особено за неща, които не разбира. Ако сега ни е обхванати от една все пак наистина забележителна и съвсем различна пропагандна машина, която се осигурява от електронните медии, от социалните мрежи, от всичко това, ние имаме едно много по-голямо единомислие, колкото и да си мислиме, че сега сме много по-разделени. Това въобще не е така. В ония времена, малко по-рано, доколкото си спомням, Софрони Врачански казваше: и когато отидох в Твърдица, видях, че там, т.е. на 50 км или 30 от родното му място, че там говорят същия език. Т.е. хората в България въобще не са имали дори представата, че принадлежат на една общност, че то дори султана до малко преди това не е имал представата, че има български народ. Султаните са говорили за Рум Милет,
ромейския, римския народ, всички православни в империята. И какво очакваме от едно население на някакви селца в Врачанско, които изведнъж пристигат някакви младежи, облечени по най-безразборен начин, не както ги рисуват художници. До сега те са били облечени с кой каквото е намерил, и Ботев е бил с едни от най-обикновените дрехи на австрийски улан, мисля, че, докато е имало и четници с кой знае откъде по-богати момчета, намерени генералски униформи и така нататък. Те са били облечени както им падне, приличали са кой знае как на какво, и влизат в села, където хората не знаят всъщност как, на какъв език говорят хората от по-съседното от тяхното село, т.е. през две или три. Кой образ... За каква революция? За как... Ама... Те не са знаели думата революция повечето от тия хора. Естествено, но... И ние да съдиме тия хора по-добре не бива. Но да омалуважаваме подвига на един такъв романтически герой като Ботев, защото той е величествен, защото е литературен герой. Сам той, живия Ботев, е един романтически герой. Нали, човек, който е готов да умре заради идеите си и го прави абсолютно без да му мигне окото. И пак има една особеност. Кой образ е по-автентичен? Образа на неразпознаването на смисъла от саможертвата в момента, в който е извършена, или митологизирания образ поколения след това, когато вече ние сме осъзнали, че историята ни има нужда от такива примери на героизъм. Ние, ако бяхме живяли тогава, макар че е много трудно да си се представим, но как бихме реагирали? Бихме тръгнали с четата или бихме се покрили? Може би този млад учител, който е тръгнал все пак, мисля, че беше от Козлодуй, с чедата, той ми отговаря някак си на тия въпроси. Той е образован човек, той до някъде отговаря на тази френска, този крилат израз, ноблес облиш, нали така се казваше? Сашо, така ли се казва? Да, ноблес, благородството ни облигере, т.е. ни задължава. Благородството те задължава. Благородството на духа на един учител, той не е благородник по наследство с титла, той е благородник на духа. И това негово благородство го задължава. Сега е абсолютно същото. Човека благородник на духа, образован, чел Висарион, Белински, чел Достоевски, чел Ботев, чел какво ли не, се чувства длъжен да направи благородните неща. Простака не се чувства длъжен за абсолютно нищо, освен да си напълни търбуха и да си подреди живота и да пребори коронавируса и да живее с 3 години повече от средната продължителност на живота. Или нещо. Не може ли едновременно да си и благородник и простак? Е, сигурно. Всъщност, това човек е може всичко да направи със себе си. Може да е. Вероятно, примерно във Врачанския революционен окръг не е избухнало никакво въстание. И това е трагедията, може би, на Ботев, че там е било най-слаба подготовката и там, а и хората са специфични, нали, в Северо-Западна България. И, нали, ние си даваме сметка как сумата и благородни хора, кой беше там председател на вожда на окръга, Драган Цанков, мисля, че. И такива хора, как не ги е задължило тяхното благородство, техният духовен аристократизъм да се жертват, а са се измъкнали някак си и от задълженията си, и от смъртта, и стотици хора, вероятно, ангажирани с това. Значи може. Може един човек, който по принцип носи този дълг на благородството си,
Ако трябва да го кажа така простовато, но, но по-ясно, дълга на, на образованието, което имаш. Макар, че то не е само. Може да си образован и да си тотален простак. И това е най-страшното на новото време. Хора, които имат наглостта и самочувствието, че имат някакво образование, а нямат и капка духовно благородство. Вероятно е имало много такива, които не усещат, че имат дълг, че благородството им, което трябва да са, с което трябва да са просмукани благодарение на книгите, които са прочели, благодарение на духа, който, духа на цивилизацията, който са погълнали в живота си. Но те, те вероятно са се мъчили много. И, и сегашни интелектуалци и благородници, в кавички, на духа, се мъчат много, че не взимат ярки и смели решения, не, не се подчиняват на този дълг, който благородство на това ноблес облиш. За да вземеш решение, трябва да си просветен, да знаеш какво искаш и на къде вървиш. И понеже говорим за тази ножица между реални образи и митологични образи, онези поколения, които са били съвременниците на Ботев и които не са го последвали, те не са имали представа за хоризонт, не са знаели какво всъщност искат. А сега ние, защо митологизираме това събитие? Ние казваме, Ботев се е борил за свобода. Те... Обаче, той като се е борил за свобода, ние днес борим ли се за свобода днес? Такъв модел, дори някой би казал, че той е част от архетипа на героя, нали? Накрая да умреш. Тоест, не е просто културен модел такъв, който ни се предава, а си го носиме. Накрая героя трябва да умре. Тоест, това не е нещо, което и, и Ботев да не е бил наясно, че героя трябва да отиде и да умре. Така винаги става просто. И, и, и тоест, той е имал хоризонт. Героя се бори за правда и за свобода и накрая умира. Това е било ясно и в историята винаги е било така. И и героя винаги и? Нали, бил наясно, че ще умре и след него ще остане славата му. Това е просто такава толкова дълбока схема в човешкото съзнание. Тоест, те не са били такива, нали, момчета, които вероятно им е хрумвало такова нещо. Абе, ние сме просто едни хлапетии тук и ще ни трепат като пилци. И какво от това? Обаче другото, представата, че ти си героя, който отива да загине за великата учи свобода. Да. Ами, ами я сега... разчитали се на това, че за всички хора има герои и, и имат нужда от герои и от саможертва. Разчитали годината... се, но са виждали бездушни хора, които сумат и овчари са били причина за смъртта на много от момчетата на Ботев, защото са ги водили по планината с дни напред-назад, дори някои са ги хвърляли в пещери, в понори, за да се пребият. И такива неща е имало. Опитай се да си представиш, че живеем през 1470 година. Това е много малък период след падането на Константинопол. Да. И представи си, че години. Ние сме там. 16 години. И се опитваме и сме вдигнали бунт срещу османското завладяване на Константинопол, вярвайки си, че сме герои. И са ни избили. Никой не знае за нас, нали? Защото Константинопол никога не се е върнал в старата цивилизационна орбита. Да. А и не виждам как ще стане. Тогава героизма какво е? Фикция, фантазия, само... Всяко човешко
нещо, не бих казал постъпка и какво, просто всяко човешко нещо се мери с човешката мярка и се отчита от човешки души. Значи, както една книга, примерно. Аз някакъв подвиг не съм направил, кой знае какъв живот си, но съм написал книга. Тя от какво ще бъде отчетена? Какво ще ми я признае? Еми, някоя човешка душа. Един човек, ако възхита с моя книга и накарам да изтръпне, значи съм свършил нещо. Ако един човек е погледнал Ботев и е казал, ти си велик, ти си спасител, нали, ти си герой, значи подвигът е осъществен. А това, че няма да пише за някой подвиг в казионните учебници по история, това е, да, неприятно е за казионните учебници по история. Мишоци, сиви и бездушни хора винаги е имало, те са огромна част от хората и те се вълнуват вероятно от някакви неща, но в голяма част от времето те изпълняват сиви функции. Добре, накрая кажи, как си представяш светлите бъднини, към които върви? Ние живееме в светли бъднини спрямо едни по-други минали времена. Ние сме светлите бъднини на нашите дядовци. На нашите дядовци и прадядовци, защото сме независима държава, дори така вириме глава за... Имаме някаква свобода на словото. И научно-техническия прогрес е наистина невиждан. И разни такива неща. И живееме в една обединена и мирна от много години Европа. Разни неща, които не може да не се отчитат. И звучат банално и някой, между другото, въобще няма да е прав, ако скочи срещу мен и почне да казва. Защото аз винаги казвам, ако говорите за страшни неща сега, включително и за епидемии и пандемии, хубаво е да се направи сметка, че големите тежки премеждия, като чумната пандемия от 1347, са взели живота на половината хора на Земята, а не на по-малко от една хилядна от процента. Една хилядна от процента от хората на Земята. Така че хората са виждали страшни неща и не трябва да казват сега е страшното, защото стават смешни и най-малкото показват колко малко четат. Болезнена тема. Всички четат малко и четат все по-малко, но пък аз, докато те слушах, кой знае защо, не мога да обясня откъде. Дойде ми началото на една поема на Любомир Левчев, която започваше с изречението «Петък ли е днес? Нима отново?» и така нататък. И понеже днес наистина е петък, обикновено този прекрасен ден от седмицата го завършваме ритуално. Дрън, свободна зона, дрън, телевизия Европа, дрън, край, дрън, дрън, ще се видим в понеделник. Обаче представете си, че това е клавиатура на пиано. И представете си, че пианиста или му се спи зверски, или е ударил три такива комуникационни питиета и се срутва се върху пианото и казва дрън, отивам си, ще се видим и чуем отново в понеделник сутрин.